Имаш ли котка? Имате ли проблеми с котешката тоалетна? Ако тоалетната на вашата котка мирише на бойно поле, имаме изненада за вас. Пофуши Мей. Пофуши Мей не е обикновена тоалетна постелка за котки. Пофуши Мей ви предоставя първокласна бързо образуване на бучки тоалетна постелка за котки, с прекрасен флорален аромат, който поддържа дома ви свеж и преобразява преживяването на вашата котка при къпане. Защо е толкова страхотно? Изработена е от естествени материали. Образува образуване на бучки супер бързо и остава компактен, така че почистването ще бъде много лесно. И познайте какво. Благодарение на ултраабсорбиращата си сила, Пофуши Мей предпазва миризмите, като запазва тоалетната на вашата котка чиста и свежа за по-дълго време. Край на неприятните миризми. Само трайна свежест за вас и вашия котешки приятел. Но ползите не спират до тук. Формулата с ниско ниво на прах на Пофуши Мей е много нежна към лапите на вашата сладка котка и поддържа подовете ви чисти, без да оставя следи от постелка за котешка навсякъде. И най-добрата част. Той е толкова ефективен и икономичен, че една торба може да издържи цял месец на възрастна котка. Така не само спестявате време, но и пари. Така че имате повече време за галене и по-малко време за почистване. Не ни вярвайте на думата. Любителите на котки навсякъде обичат Пофуши Мей заради фантастичната му абсорбция и контрол на миризмата. Така че защо да се задоволявате с по-малко, когато можете да дадете на вашия космат приятел най-доброто? Готови ли сте да направите промяната? Опитайте Пофуши Мей днес и дайте на вашия котешки приятел най-доброто. И превърнете всеки ден в ново начало за вашата котка. Направете промяната днес. Вашата котка, вашият нос и вашият портфейл ще ви благодарят. Пофуши Мей. Премиум изборът за по-свеж и чист дом. Открийте Пофуши Мей точно сега. Пофуши Мей. За нашите пухкави приятели.